Направи се с мен анбоксинг на първата творческа кутия от The Best Kids BG. Нека видим какво се крие вътре. Отваряйки кутията, най-отгоре ще намерите инструкциите към всяко едно от заниманията, които са на вкусна тематика. Най-хубавото на тази кутия е, че всички материали са включени. Имате на разположение боички, фломастери, ножица, четки, чаша за боите и лепило. Първите 30 кутии вървят с подарък сквиши във формата на храна. Кутията е подходяща за деца от 3 до 6 годишна възраст и развива финната моторика и координацията чрез рязане и лепене, творческо мислене и избор на цветове, концентрация, изследване на инструкции, разпознаване на форми и цветове и чувство за постижение и увереност. Аз го направих сам. Творческата кутия от The Best Kids BG е подходяща за занимания у дома, за подарък за рожден ден или за семейни следобеди без екран. Не забравяй, че първите 30 кутии идват с подарък сквиши във формата на храна. Поръчай своята кутия и разбери какъв подарък ще ти се падне. Творческата кутия можеш да поръчаш от линка, поставен в биото на Instagram акаунта на The Best Kids BG. Научи нови умения с учителят Бухлю чрез игра.